Здравейте, пичове, и добре дошли в новият епизод на Реагираме на вашите сетъпи. Днес с Ивака. А, Ивак, ти днеска и да, брада си пусна? Да. Вчера беше с гол глава, сега си шапка и брада. То в днешно време, като си Ивак, много бързо расте брадата и така ста. Да, и в този епизод Ивака отсъства и да, Алекс ще го замества. Само че както в миналият епизод, решихме да покажем и сетъпа на Алекс, както направихме с Преско. Така че тук... Решихме, т.е. Боби реши да покаже моя сетъп. Еми готино е като дойде някой различен човек в сетъпите да видим, нали, т.е. какво разполага, за да може после когато дава оценки да видим те на какво са базирани. Тогава трябва да покажем сетъпа, който е тук във фирмата. Сетъпът и долу, на който работиш. Да, защото повече време прекарвам в G-Rex. Той и аз реално и затова тук сетъпа ми изглежда по-добре. Който не е лош сетъп. Долу твоя? Да, да, с двата монитора е нещо типично, което повечето геймъри правят. Нали? От единия монитор е изцяло за комуникация, всичките там вайбъри, вътрешни комуникации, както и с вас, когато става просто за Дискорд. Така, другия е оперативен монитор, нещо, което, нали, повечето от вас вече с два монитора гледат да се оправят. Дай сега ви обаче геймърския, който е с три монитора. С три монитора, да. И тук виждаме една машина, това е някаква къстъм вариация на G-Rex Orion. Да, не случайно G-Rex новите конфигурации са във вида, в който са. Защото през цялото това време, когато ги мислихме, създавахме и на базата на всички предишни така G-Rex-ове и като къстъм конфигурации, и като модели, които продавахме на сайта, харесахме определени модели. Не случайно модела кутия, който, нали, тук е първообраза на G-Rex Orion, е GT502 на Asus. Това е една от най-готините кутии, които лично на мен ми хареса за сетъп. Много хора си избраха в тяхната конфигурация и съответно около цялото това нещо сме оформили G-Rex Orion като конфигурация, независимо дали е бяла, черна, AMD, Intel. Както се казва, ще го намерите и при мен, защото това е нещо, което смятаме, че си струва и за мен, нали, като потребител, защото аз вкъщи съм си потребител на гейминг конфигурация, така и за всички вас, които си ползвате такъв компютър. Така, обаче това тук не е най-интересното нещо, поне според мен, защото ти имаш доста сериозен рейсинг сетъп. Ти като рейсър, като дрифтър, трябва да имаш наистина много добър хардуер, свързан с това. При нашия спорт, аз се занимавам с дрифт, който не знае, това не е играчка, нали? Ние го възприемаме като инструмент. Нали? Sim Racing Rig означава се едно копие на състезателната кола, ама вкъщи. Първо, че излиза много, много по-ефтино, отколкото една истинска състезателна кола. Отколкото един чифт гуми. Да. Плюс това, като ми се прикара или искам нещо да пробвам, мога веднага да седна и да го... Как да го кажа, да го приложа, да го тествам. Имам възможността веднага да проверя някаква моя теория или нещо, което ми е влязло в главата, защото при състезателната кола трябва да я подготвиме, да я транспортираме. Не на всяко място е подходящо да се кара. Тя се кара предимно единствено в специални така подготвени условия. И симулатора се оказа, че страхотен инструмент, първо за забавление. Значи най-важното е с компютрите първо да се забавляваме и след това, нали, идват и сериозните неща и съответно това нещо, което гледаш тук е реално сетъп, който аз развивам от 2012 година. Той постоянно се променя, купувам, продавам някакви неща, вложил съм доста така, как да кажа, усилия и време, за да мога сега да седна и да работи. Пробвах с VR преди години, но не е моето нещо. Първо, че VR-а не е подходящ за всеки човек, трудно се настройва, особено първите итерации на VR не бяха много добри. Три монитора обаче се оказа, че е много по-приятно, много по-лесно и като поканиш и приятели, защото тази стаечка, аз я наричам стаечката на удоволствието, има диван. Мен кейва. Да, мен кейв, където могат да дойдат приятели, могат да седнат на дивана и деца вика да се редуваме, да караме и да се забавляваме, защото пак казвам, това нещо, въпреки че е сериозен инструмент, може да се забавляваш доста с него. Три монитора, 3 34 не са случайни. Какви са Samsung? Samsung, да, G-петици, VA панели, но най-важното е
извитите панели, защото когато става въпрос за три монитора, имаш един специфичен ъгъл на заключване и съответно, когато имаш текстура, да кажем стена на писта, именно заради това специфично пречупване, тя се счупва визуално. При извитите монитори може да направим, дето се вика, една окръжност, в която точно където се събират мониторите, пречупването да е най-малко. И съответно, буквално сядаш. Имам и кит, който все още не съм монтирал, който премахва безелите. Буквално може да стане се едно, един огромен монитор. И това, което е най-интересното, че като седнеш, буквално имаш 180 градуса field of view, т.е. поле на изглед. По принцип, с периферното зрение човек вижда над 180 градуса. Но 180 градуса е напълно идеално, за да се ориентираш в пространството. Едно от най-трудните неща в сетъпите и в... Може би влезах много надълбоко, ама... Не си, даже още не сме стигнали до хардуера. Да. Едно от най-трудните неща, когато става въпрос за рейсинг симулатор, е усещането за скорост. Затова VR очилата в една степен могат да бъдат много полезни, но не всеки може да работи с тях. На някои хора им става лошо, хигиенично трябва да се почистват повече, горити на главата, нали, все пак имаш два дисплея на пред очите и по-дълги сесии мога да е доста изморително, докато тук сядаш на мониторите, като искам ставам, не ми е проблем чак такъв с мониторите. Основно това беше идеята да се спра на 3.30 и 4, за да имам тези пълни 180 градуса. Също така бързи, 165 херцови, макар че аз не ги използвам на абсолютния максимум. Това, което в повечето случаи прави, поне за мен работи добре, заключил съм си FPS-а. На колко? На 60? На 100. На 100 кадъра. 100 кадъра и мониторите са заключени на 100 кадъра. Пробвах най-различни варианти, не мога да открия разлика. Тук е малко е като състезателна кола. Стаичката е доста малка, но снимките не си личи. И, да, защото ти си го направил така, аз ще... Широкоъгълна камера, предполагам. Стаечката е доста малка и за нула време този компютър може да направи вътре страхотна жега. По принцип се кара по къси гащи, защото просто става много... Това е доста реалистично, защото и в бегачката става голяма. Бегачката жега много често е над 60 градуса, вътре температурата, така че тук хардуера ми не е слабичък, реално 14700 процесор. Това нещо, което най-много грее в целия сетъп е 3090, карта на EVGA, които вече не произвеждат карти, но един от най-готините модели for the Win 3. Имаме доста вентилатори, Z690 дъно, вече NZXT водно охлаждане, там може да видим Moto. Това от Магадаскар, анимацията. Moto намиква, т.е. Moto намигва от време на време, защото като имаш водно дисплей, ще да си слоеш анимация. Също така ми показва и параметрите на машината, но връщам се на това, стаечката е много малка и за нула време буквално този компютър става жега. И тук може да се види, даже съм си моднал 3090, като има допълнително... Да, има хитсинково отгоре! Да. Еми, защото паметите, това е единствения модел на пазара, в който има памети и на гърба на платката и това е една от така модификациите, които така можем да свалим малко от температурата на чиповете, защото и паметите греят доста. Окей, това до сега не сме го показвали в видеото. Да, не, това е нещо, което всеки един може да направи, когато има така карта и върши малка работа, но целият сетъп е ориентиран така, че като достигне определена температура, всичките тези вентилатори се включват активно, но през останалото време, когато работя, примерно неща свързани с G-Rig, с някакви таблици, някакви неща, защото този компютър се ползва и за работа. Да, как се ползва за работа? Това като е рейсинг сетъп. Да свърша с перките първо. Давай. Перките спират. Много мразя шум. Okay. Аз съм един от хората, които, ако може, компютъра да ми е абсолютно безшумен, пробвал съм да работя с лаптоп. Лаптопите могат да бъдат по-шумни от компютъра. Така че направил съм повечето перки да спират и се включват само когато вече активно натоварваш машина. Как става преобразуването на този сетъп в работен, питаш? Да, това е доста интересен въпрос. Доста време търсих варианти, защото имам всичко нужно. Имам хубав компютър, хубави монитори, обаче се оказа, че да седна в тази седалка и да работя с клавиатурата, някакви масички, някакви неща, вулана пречи, нали, не е най-удобното.
преработих, имам специална стойка за трите монитора, защото не можеш просто е така да ги закачиш, има шанс да падна да ги повредиш. Преработих стойката с специална стойка на Arctic, закачих към цялата конзола и реално най-десният монитор се отключва. Ето този, който е леко така. Да, завърта се и пред него имам разгубяема масичка, защото стайчката е много малка. Тази масичка буквално се сгубява за една минута и застава пред монитора, където си имам бежична клавиатура мишка, които ползвам реално за рейсинг сетъпа. Просто ги слагам на масичката, тя си има пад и вече мога да си работя. В момента, в който искам отново Sim Racing, връщам монитора, заключвам го заедно с другите два и се превръща в един рейсинг сетъп. Мога да ви кажа, нали, малко ме е срам, но повече време работя на този компютър, отколкото играя, но такива са нещата. Хубавото е, че целият този сетъп, така формиран, буквално за 2 минути го променяш и сядаш да играеш. Може би това е най-голямата драма, която съм виждал. Повечето хора си купуват волани, нали, някакви други неща, обаче не им е удобен сетъпа и воланите седат прибрани по кашоните и по някое време ги виждаме. При мен беше така, аз накрая си го продадох моя волан. Просто защото, като цяло, ако трябва двете неща да са на едно място, на една машина, най-добрият вариант е просто да имаш достатъчно голямо бюро, на което от едната страна си заставаш, цъкаш си гейминг и на другата волана е постоянно монтиран и не го сваляш. В момента, в който свалиш волана, после си кажеш, оф, са не ми занимава. Тук педали, ти знаеш, че те наложите имат 4-5 кабела да връзваш, много е занимавка. При мен нещата са още по-драматични, защото аз съм с Direct Drive, самия да, волан. Да, кажи ми волана какъв е, това да. Е много важно. Аз съм с Fanatec DD1, доста скъп Direct Drive, но това, което аз видях през годините е, че инвестираш сега в по-скъп хардуер, все пак го ползвам и за инструмент, а и трябва да наподобява колата. Пробвал съм с Logitech, с Thrustmaster и всяка една итерация гледам да вървя нагоре. Така че този път сетъпа е доста скъп, педалите са отново Fanatec и реално имам допълнителен скоростен лост, който пак е на Fanatec, защото това, което видях, че да, има по-добри неща от Fanatec, но когато става просто за комбинация, различен хардуер, педали, различни ръчна спирачка, много трудно после се настройват нещата и ако нещо се бъгне, а това най-често става, много трудно мога да върнеш сетъпа. Тук идеята е да мога, дет се вика, за 2 до 5 минути да го обърна. Ако нещо трябва да се апдейтне, нали, по тия неща, като е от един производител, много по-лесно стават нещата. Но пак казвам, има и по-добри, но там цените са... В смисъл, буквално може да си купиш кола с тия пари. Но Fanatec напоследък доста са ги подпукали на пазара, защото нещо не се справят с доставките на компоненти, имам предвид волани, бази и така нататък, но аз не съм имал нито един проблем и често казвам, накупих си допълнителни неща. Да, виждам, че горе имаш някои резервни волана. Да, също. Защото, примерно, като карам картинг или като карам формула, този другия волан, който е за дрифт, не е подходящ, тук всичко е на бърза връзка, воланите сваляш, закачаш и идеята е като при състезателен автомобил всичко да е практично и много бързо да става. Има какво да оправям. Още кейбъл менеджмента ми е много трагичен, защото покрай толкова периферия и неща има адски много кабели, които опитах се, вързах ги един път, направих ги красиво и трябваше да правя промяна и ще да се самоубия, защото буквално трябва да се завираш в този ъгъл, да разплиташ кабели и в момента повечето кабели са навързани на някакви снопове и не може и да ги прибереш. Нали, при толкова монитор имаш 3 монитора, 3 кабела за монитор. Имаш 3 захранващи кабела. Отзад има, колкото съм могъл, съм навързал разклонители, защото всяко едно нещо, волана иска отделно захранване. Педалите, примерно... Да, ти имаш и ръчна също, тя също е отделно. Да, и тя мисля, че имаше отделен power supply. Въобще аудиосистема има, тя е малко поскрита. Аз съм там с ретро аудиосистема. Philips, ако не се лъже, усилвател с едни големи колони, но буквално мога да създам същия шум, който създава истинската кола. И реално съм използвал ъгълчето, много добре пасна. Направо си беше за там, защото ми е малко странна къща и точно тази стая. Много добре си пасна симулатора в този ъгъл. Пак казвам, отзад имам диван. Като нещо ме домързи, отключвам единия монитор, лягам си на дивана, пускам си YouTube, защото съм голям потребител на YouTube. Аз телевизия много не гледам последните години, обаче YouTube
нон-стоп. Има едни Боби и Вака. Нон-стоп може да реагират на сетъпи. Да, може да ги гледаш. И сега, сега идва момента и с тебе да реагираме на сетъпи. Вчера с Преско стигнахме до тук, до... вече сме на февруари месец. Ти викаш, няма ли сетъпи да реагираме, че нали искаш моя. Да. Еми всъщност има страшно много и ние не може да наваксаме, но ми си искаш и твоя сетъп да го покажем. Те сега някой ще се обиди, гледайте сега, на матрицата му показват сетъпа, па може... Ама моя няма. Е, да. Съжалявам, чета, съжалявам, не съм виновен аз. Ние мога да правим такъв лайвстрим ежедневен да показваме сетъпи. И пак няма да мога смогнем между друг. Аз предлагам от тук да започнем от Аезакми. Нашия Аезакми какво означава? Не. Сериозно ли, Алекс? Не. И като напишеш GTA, Аезакми спира да те гонят куките. Аз съм... Не си толкова GTA. Да, питаме нещо за Гран Туризмо. Аезакми е пред печага в... Сигурно 15-та минута от епизода. Здравейте, ето го и моят бюджетен билд. Той е с Deep Cool, Matrix 55-ца бяла. Дъното е H510, i3 10100F, 1070i на Zotac, Radon 610 на Genesis слушалки, микрофон на Marvel, клавиатура на Marvel, мишка за браузинг G502 HX и мишка за игри G-Pro HX SuperLight. Добре, това е интересно. Да. Сякаш SuperLight-а не върши работа за браузване. В интерес на истината, аз съм с две мишки. Когато работя, имам MX Master на Logitech. Иначе през останалото време ползвам един SuperLight на Red Dragon, okay, който е супер ефтин, защото много често пада от симулатора, а MX Master не пада. Не е хубаво да пада. Тук да. Интересно при него е, че той си взел две много скъпи мишки на Logitech и просто едната използва за браузване, другата за гейминг. Да. Манган 400 си взел на Genesis, наскоро този джойстик го показахме много готин. Тъв гейминг 27 инчов, 2K 180 Hz и втория монитор е ето Full точно HD. Ето точно сетъп с два монитора. 144. Първо прави впечатление, че са на стойка мониторите. Няма място за машината, но пък за сметка на това си е сложил отстрани на някакво шкафче. Не е задължително машината да заема бюрото. Даже аз също, както и в моя сетъп и повечето, не обичам да е на пода, при мен нямам избор. Просто да. Нямам място. Но тук си е точно всичко си е подредено. Акцента си е работното място, с клавиатурата, мишката и пада, пък компютъра си е пак част от цялото това нещо. Ето като при мен е долу повечето кабеляци с разклонителя долу под това, ама... Реално долу не е чак толкова зле, да. Горе около мониторите кабелите много висят. Той се е постарал, ето виж, вързал си е на самия крак. Тази маса е електрическа, ако не се лъжа. Така изглежда. Да. Или е механична, но с манивелка, но по-скоро прилича на електрическа. Но ето виж, той си е вързал повечето неща, за да не висят долу. Като цяло доста прибран. Той е някакъв тавански етаж. Да. И виж как добре си е разпределил. Взел си е масичка за това. Отстрани виждам май диванче, масичка или леглото. Да. Абе, пак е нещо като пещеричка. Така. Това е една от така... по-готините стари кутии на Deep Cool. И бюджетни също. Да, бюджетни, които не бяха никак лоши. Ето човек си е съобразил, си е сложил подпиралка допълнителна, която е с RGB за видеокартата. Въпреки, че е с малко дъно, виж, постарал се да си оправи кабелите, да не са от всички дупки да стърчат. Бюджетен билд. Да. Най-вероятно и повечето неща може би си ги е взимал и втора употреба. Единственото, което мен тук ме смуща в сетъпа, е единствено Thermaltake логото. Защо? Еми, не знам, аз съм свикнал, повечето надписи са точно на 180 градуса или хоризонтално, но имайки предвид, че човек седи отляво, нали, да, по-логично е да е така логото. Но аз съм свикнал по един начин да ги правим нашите конфигурации. Виж, сложил си е цветенца. Ние да, точно същите имаме долу, когато снимаме конфигурациите. Само, че някой постоянно ми чупи вазичката на едното цветенце. Само да го фана. Готин сетъп, има аудио уредба, която е качена горе. Да, на Logitech 333 мисля. По принцип, субвуферите, имайте напред, че по-добрия вариант е да са долу. Тогава издават по-плътен звук, когато е горе на маста. Това е по-добре за вас, но за комшиите не е по-добре. За комшиите не, но самия звук е по-плътен, така че ако имаш възможност, сложи субвуфера долу или го закарай отдясно на самия комшия. Виж на колко готино място е сложил дистанционното за климатика. За климатик, да. Това е много готино. Тук си личи, че човека работи.
Ето, примерно там има дистанционно за осветление. Това в ляво до монитора е дистанционно за осветление. Има джойстик. Ето, виж, тук има капки за очите. Да, капки. Аз и ти ги знаем най-добре, че са за очите ти. Така че тук си личи, че човек работи на този компютър и няма нищо по-хубаво от това човек да си използва пълноценно машината, работното място, постоянно да го подобрява. Много хора купуват тези бюра и никога не ги ползват в вида, в който, нали, могат да се ползват, т.е. да работиш и вертикално. Който си купува бюро, което е с електрическо задвижване, помислете дали ще го използвате в такъв вид и тук специално дали може да се вдигне толкова преди да опре в тавана. Така че не инвестирайте излишни пари в бюро, което примерно няма го ползвате вертикално. Да, между другото, абсолютно винаги, ако си вземеш плот, който ти е с правилен размер, винаги можеш да смениш краката и да сложиш електрически в някакъв момент. Добре, колко ще му дадем като оценка тук? Може да е малко по-подреден с кабелите. Вие с Ивака сте свикнали повече с оценките. Кажи ти колко би дал, за да преценя дали моята оценка. Аз тук бих дал, може би, деветка. Бих дал деветка. 8,5, 9, нещо такова се колеба, но бих му дал малко отгоре, просто защото има много неща, които са добре пипнати, не е подредено. Мисля, че просто за тази снимка пиче не ги е подредил нещата и не ги е скрил всичките. Ако го беше направил. Да, знам. Щеше да изглежда сигурно доста по-клин. Кабелите най-много ме бъгват отзад на монитора. Ще тръгваме да ги връзва, но. Но не е довърш. Не е довърш. Да, аз ще дам 8,5, само единствено заради кейбъл менеджмента, но най-много това, което ме кефи в този сетъп, е, че си личи, че човека го ползва активно с всичките осветления, с джойстиците, с микрофоните и факта, че има две мишки. Една за работа, една за гейминг. Доста хардкор. Да. Човека си има. И е къстамайзната G502-ката, както гледам, даже и стикери е сложил. Боби е специалист по тия работи, мен само ми дават да пробивам разни мишки. Добре, средно 8,75 му даваме. Това трябва да зададим на две части, Алекс. Кога? Така че тук вече сме във втора част на епизода с Алекс, най-вероятно.